И давайте, хора, ще играем на тази нова игра. Нова яка. Тази треска с всички. Тази камера треска. Ще не виждам. Вече съм ударен заради... Аааа! Стига де, мазафакър! Get a motherfucker on the phone, the phone. Нека го ме пробър. Стига де! Да се манчай, зе! Къде са всички коли? Хаяк! О, но, това не трябваше да направим. Мало правя видеоклип. Опа, ето ги всички. Густове и всяка неща. Так всички ще се пробият. Един срещу един сме. Не можа. Мислях, че стегля се отдам. Добре, хайде си играм на нещо друго. Защото... Извинете, тук ти е шумно, моята майка говори на телефона. Само да ви кажа нещо. Не знам дали я знаете тази игра. Отново да не сме играли. Ако намеря, ще играем. Ще намеря ли? Стига да няма или я да намеря баба. Леди Меладжо, ето я. Амо! Хора, секунда само. Добре, хора, нищо. Аз съм малко болен. Ще леко да говоря. Да. О, май да любима. О, ее. Пак, класа играем. Окей, мисля, че сме готови. Ready! Тази моя спилка. Йом! О, но, те са вече... Ааа! Дай, пак, това да си. Фейл! Шинас! Благодаря? Не чакай малко. Чакай малко. Ое! Си гледаме какво става! Не, ресет.
Някой се блъсна за едно нещо като дърво. Не знам какво става, но... Ау! Какво става, дори? Какво става? What? No! Стига да какво става? Аз въобще не разбрах какво стана. Чакай малко, аз въобще не разбрах какво стана. Значи тук караме. Не се блъскаме. Или да, блъскаме се. Полицая се блъска право в нас. Зад. Аз направо се изправя с едно. Ааа! Какво става? И тогава щупваме стената. Тази се да вътре, пак си казвам, motherfucker, what happened? И, това беше. О май гот. Значи аз си седа е така лекко в колата. Глям си нещо си. Глям си вътре нещо си. Лежа си супер нормално. Полицая зад мен, аз въобще не разбирам, аз се изправя и вика, what the fuck is happening? Изправям се, седа си така и се блъскам право в това и аз направо. Тогава ми се май откача нещо, не също се. И тогава ние летим. End of my life. Малета! I believe I can fly! Ай, се глава да пробва! Пау, пау! Не, нищо не ми се случи. Йей, оживял съм! Ма не много! Не, не съм. Ау! Не, по-леко! Не! Пак си лежа, лежа си хубавичко, маничко. Кога се бускаме, паунч! Право, ръцете ми се щупват. Ударвам си ръцете, искам да кажа. Направо си драскам главата в това. Падам и... Блъскам се целия на... Чупа ми се главата. Малко съм се пробил краката и всичко. Блъскам се право... падам право от отзад. Еса. Падам право от отзад. И си чупвам главата на това. Йо! О, но! Но! Аз се пробвам. А да вземем друга класа. На коя? О, е! О, е! О, е! Ой! Не. Вземем друг човек. Мисля, хеф! Мисля! Еп, лежи си. Зад. Друг човек. Мистер Его. Оу! Мистер Оу! Той си седи на стол. Добре, за сега ще сме за тази поза. Не! Той ще падне! Седи отгоре. Окей! Но, още една. Добре, тук е първо. Не се ме забъде! Добре, това не беше добре. Ма въобще не бе. Ааа! Добре, ресет, ресет, чакаме. Това тук ще го... Не, това там си седи.
Zwei Stück gemacht nehmen. Ich historisch nehmen. Storjim, šest, storjim, dva je tva malo, da se tak tako. Na, otivaš tam, ima leka rampa, ok. I, tri, dve, no, the demolition starts now! Oj, what, kde je budu policija te? Oh, new apartment! Yay! Yay! Am I? Oh, it's happening to us. Ah, hey! You wanna go? Ah! What could you be so far? Size, shite! Let's see. Ням-ням, мисси, и сега се почва. А, полицая, точно пред нас! No, help us! Help me! Help me! Ах! Ах! О, пау! Аз се бъдам. Ще взем друга кола по-добре. Коя ще взем? Коя тази? What? The motherfucker shit! Oh, girl! Okay. Let me just put, Lizzie, okay. Brrrr! Ah, see, Lizzie, it happened to say, it's never the stop police station, it's the man saying, woman. Hey, Lizzie! Is it up? Aska! Get out! Okay. Znam to, da li stane kakto trabaš da stane, ne? Ha! Njama da me hvanete nikoga! Auč! Okej. Kako si ja? O, zabrati! Ajde! Izglidaj! Pa, pa, pa! Pao! Wow! Ja pozis, išče kara! Аз казвам ли, неката ми! Ау! Аз явно не съм добър такова. Yes! Избягах! И добре, че сега е тази кола, за да избягам! По-бързо! Yeah! Ау! Ау! Ай пак ще плавам. Yeah! Пау! Не знам това на къде отивам. Ще го пробвам. What? No! Да, мисля, че... Това беше. Добре, чакай. Да. Чакай малко. Къде? Ето го! Ето го! Ето няма нищо да го спре. Влака! Какво стана? Епа. Я сама лечи камера! Нещо става. Ей! Окей, хора, това е този епизод днеска. Много цукки, клетни, мите ми камарите. Може много лайк, кой ха, чао, хора.